Нищо май. А? Не знам да живее. Може да живее, а? Сега живее, не живее. Брат, ти е огромен сон. Не знам колко пиши, обаче колко двата наши. Не за костата. Дай, Колю. Я върна камера. На камера съм, бе. Снимам те. Гледай. Кажи. Боо! Ага. О, ти е 80 кг, я гледай. Снимаш ли? На камера ли си? Да. Да не се оправи. Ай, моето момче, да не се оправиш, бе. Снимаш ли на камера? А? Снимам те, бе, снимам те, бе. Снимаш ли? Да. Ай, моето момче, моля колко. Нищо, браче. Гледай, виж. Виж как се е хванал на търма, гледай. Се усукало жука. Знаеш как, хванал се и се усукал предстои. Че го съживи малко. Право ми жал, айде моето момче отреса. Няма да фане някаква друга риба, им сом ще се фане. Же? Ай, башка се не гледам, гледай. О, майки си. Учивай се. Имаш ли? Да. Ще загриза. Ще се оправи. Имаш ли оправи? Се оправи, май. Се оправи. Помогни много ти. Не знам, се оправи. Господи, починава. Гледай. Ага. Гледай кой съм, а? Има ли? Снимам го, още го снимам. Замайне. Снимаш как, Галя? Снимаш ли? А? Снимаш ли? Снимам те, бе, снимам те, бе. Снимаш те, бе. Снимам те. Гледайте за какво става дума, гледайте. Гледай. Я сега стана за вода. Да го завия, гледайте, да го завия, че му студено. Оле! Оле! Айде, торро! Амо! Опа! Изкай му пашката, гледайте. Телефона ще не много. Колко кила е ти, бе? Не знам колко е. А? 60-70 има. А? 60-70 има. Дали ги има?